Голямо престъпление ще бележи новия сезон на Стъклен дом. Вече се подготвят 3 възможни финала на сезона. Как сценаристите на Стъклен дом решават съдбата на героите в любимия на зрителите сериал, разказва Габриела Патанова. Шестима сценаристи измислят драматичния сюжет на Стъклен дом и решават съдбата на 12-те герои в сериала. Има задължение всички да обичат всички герои. Това е... Не можеш да напишеш човек, когото не обичаш и когото не разбираш. Той ще звучи плоско и елементарно. Най-трудно се пишат любовните сцени. В една любовна сцена големият риск тя да прозвучи сапунено, мелодраматично, розово и сладникаво. Затова те се и пренаписват най-много пъти. Това е риска за една любовна сцена, да не прозвучи така. За да бъде адекватна всяка сцена, се прави прецизно проучване, независимо дали става дума за болница или за Агенцията за национална сигурност. Най-много ни затрудни бизнеса, всичките правни термини, сделки. Сценаристите работят върху епизодите за края на ноември, но главните събития и посоки на героите вече са решени. На тази дъска всички драми, емоции и обрати се побират в 20 квадрата. Няма да има епизод, в който да не се случи нещо драматично, нещо в тотално нова посока, нещо изненадващо. Това е нашата цел и ние продължаваме да поддържаме този стил на епизодите, така че зрителя няма да може да си поеме въздух в нито един момент. Сценарният екип обмисля 3 варианта на финал. Идеите за сюжета се взимат и от мненията на феновете, които вече са събрали и култовите реплики на героите във форума на Стъклен дом. Това е сценария на първия епизод, който ще бъде излъчен след лятната ваканция. Всяка една реплика, скоро любими реплики на феновете, се задържа тук. За BTV новините, Габриела Платанова.